И все Левски. Една стъпка прекусява застоялите кални пътища и ни стряска от сън. Един рус лъч озарява сумръка след потерята, обещавайки ни зора. Един син незабравчин взор пронизва безизразните дни и открехва пролука небе. Един лъвски скок се засилва високо над затрънения плет към жадното избавление. Една пълзяща низмена връв се заплита в змийски възел и спъва полета на свободата. Един предателски шепот запушва пулса на времето в гранитната гръд на Балкана. Едно черно бесило на хоризонта отваря портал към безкрая, додето се сбъдне бъдното. Най-кратката история на Васил Левски. Пътят на апостола на свободата. Възпят с думите на поетесата Блага Димитрова. Стиховете на Блага Димитрова, посветени на Левски, са писани през 1986 година и публикувани година по-късно в стихосбирката «Лабиринт». Пророчески заложил в писмата си своята съдба след бесилото, че неговото име остава навеки живо. Заслугата му ще се предава на деца, унуци и прочие, защото вярва, че трябва по-напред да се жертвува всичко, па и себе си. Чисто народният българин, който е разбрал и вижда мъките и неволите на милия ни народ, който е усетил вече в сърцето си всекидневните горещи и кървави сълзи на нашите обезчестени майки, брати и сестри от тиранина, то за него няма страх, няма никакви извинения, а смъртта му е самата
утеха и душеспасение. Вдъхновените от апостола слова на Блага Димитрова също са достойни за оценката на писателя и философ Цветан Тодоров, който я нарича служителка на истината и господарка на думите. Кубрат Кръстев, ученик от Националната финансово-стопанска гимназия в София. Той ще изпълни стихотворението «Обесването» на Васил Левски. Родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, зная, ти плачеш, майко, за туй, че ти си черна рубиня, за туй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо, край град София, стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат. Пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Това стихотворение, изпълнено от ученика Кубрат Кръстев, се рецитира едновременно в училищата в страната и в българските училища в чужбина по повод годишнината от гибелта на Левски. Инициатива, която тръгна преди 3 години по идея на Пловдивското училище Свети Паисий Хилендарски. Моли се, Отче, не за мен, а за Отечеството България. Това са последните думи на апостола. Все за тебе мисля, мамо, Тефтерчето си начално място апостол е записал тропара на Свети Свети Кирил и Методий, после има стихове от Добри Чинтулов и Христо Ботев, а на 15-та и 27-та страница се срещат строфи от тази именно любима негова песен, която слушаме сега. Все за тебе мисля, мамо. Някои следователи приемат, че Левски е авторът на песента. Друг документ, в който тя е записана, е личното тефтерче на близката на Левски, Анна Бояджиева, монахинята Евгения. Той досега се пази в архива на Народната библиотека Иван Вазов в Пловдив.
Продължава водещият на церемонията, актьорът Даниел Цочев. Един идеал, свята и чиста република и вяра в свободата. Ние желаеме за себе си свобода народна, свобода лична и свобода религиозна. С една дума, свобода човеческа. И затова желаеме такава съща свобода и на нашите приятели и съседи. Ние не желаеме да владееме над другите и затова не дозволяваме да ни владеят и другите. Силата на времето не заличава заветите на апостола. Власт над времето няма никоя човешка душа. Но словото и идеалите на Васил Левски се предават в него. С идеите и делата си безсмъртният българин показа, че без сила, без принуда, цял един народ тръгва след този, който с любов, смирение и саможертва му служи до смъртта си. Поклон, апостоле! Встъпителни думи от господин Васил Терзиев, кмет на Столичната община. Това е първо участие на Васил Терзиев като кмет на София в тази ежегодна възпоменателна церемония. Сега той ще произнесе своето слово по повод годишнината от гибелта на апостола. Уважаеми господин президент, уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, госпожо вице-президент, представители на парламентарните групи, господа министри, народни представители, представители на религиозните общности, уважаеми госпожи и господа, мили българи, преди 151 години тук губи живота си апостола на свободата, за да превърне в безсмъртен идеала за България. Идеалът за чиста и свята република, свободна, независима, горда. Всички ние в този град и всяко кътче на България живеем върху завета на Левски. Преди век и половина Левски казва, че днешният век е век на свободата. Свободата често има недоброжелатели. Понякога външни, понякога вътрешни. Свободата обаче започва тогава, когато живеем думите на апостола. Нашата работа зависи от нашите собствени усилия. Никога не бива да забравяме това. Всичко зависи от всеки един от нас. Всички ние трябва да продължим делото на апостола, като го преоткриваме и живеем всеки ден, всеки един от нас, във всяко свое действие. Да обединим усилия и да работим за страната и града си в духа на Левски, с вяра и решителност. Да бъдем граждани, които се гордеят с историята и работят за бъдещето. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието, така, щото да бъдем равни на другите европейски народи, казва апостола. Васил Левски е образ на обединение. Виждаме това и днес. Всички събрани представители на институциите в България на едно място, в почет на един символ. Всички хора. Щом можем да се обединяваме в почет към миналото, можем да отдадем значимото към него, като работим безрезервно за бъдещето. Пожелавам на всеки един от нас, българските политици, да сме отговорни и достойни пред народа си, независимо от обстоятелствата, предизвикателствата и ролята ни. Името на Васил Левски ще остане завинаги символ на несломимия български дух и на неговия стремеж към справедливост, независимост и обществено благополучие. Всичко се състои според нас в нашите задружни сили. Против тях не може противостоя и най-силната стихия. Дълбок поклон пред паметта и делото на апостола на свободата. С
Слово ще произнесе господин Румен Радев, президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин кмет на Столична община, уважаеми министри и народни представители, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми представители на съдебната власт и на държавни институции, уважаеми представители на Българската православна църква и на религиозните общности в България, ваше превъзходителство, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, скъпи сънародници, изправяме се отново край лобното място на апостола на българската свобода, за да почетем безсмъртното му дело и да си припомним думите и заветите му към поколенията. Почтен и решителен, скромен и всеотдаен, застанал винаги очи в очи със своя народ, Левски спечели най-важната си битка. Пробуди порива към свобода, кали нрава на българите, положи здравите темели на бъдеще България. Националната ни история пази спомен къде са отеквали стъпките на дякона. Колко са създадените от него революционни комитети, кои са имената на най-близките му другари. И все пак за нас, потомците, най-истинският, най-живият спомен и образ за апостола се крие в думите, в писмата, в легендарното тефтерче. 151 години след гибелта на Васил Левски, словото му продължава да носи своят огромен морален заряд. В него ние откриваме нашият общ духовен дом. Търсим опора в съмнение и несгоди. Изпълваме с вяра сърцата си. Апостолът не празнословеше, не обещаваше излишно. Думите му не радваха себелюбивите, но навсякъде го слушаха притихнали. Защото думите му бяха истински, силни и разбуждащи. Понякога горчиви, но винаги необходими. И тогава, и сега. Защото всяко поколение води своята неизбежна борба за справедливост и достоинство. В оскотялото ни време на ротация на принципи и ценности, сред брокери на нашата несвобода с техните тефтерчета, Левски изглежда болезнено невъзможен. Но макар и недостижим, той никога не крача самотен. Милиони българи продължават да отстояват идеалите на Левски. Тихо и упорито, като най-чистата мяра за собствената си стойност. И именно тяхната мълчалива сила възпира онези, които в амбициите си да се приравнят с апостола, опитват да го принизят до себе си. Не! Пътят към Левски е труден и стръмен. И по него се върви с дела. Днес хиляди деца носят в ръцете си стрък светя за Левски. На тях всички ние дължим една различна България, която да бъде по-близо до заветите на апостола,
която да бъде все повече земя на равноправие и законност. И както беше казал дяконът, храм на истинната и правата свобода. Поклон пред паметта и безсмъртното дело на Васил Левски. Да живее България! Слово ще произнесе професор Георги Вълчев, ректор на Софийския университет Свети Климент Охридски. Професор доктор Георги Вълчев беше избран за ректор на Софийския университет Свети Климент Охридски на 22 ноември миналата година. Самият той е възпитаник на университета, след като завършва история, втора специалност – философия. Сред обществените му изяви е участието му в Общобългарския комитет Васил Левски. Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми народни представители, общински съветници, ваши високо преосвещенства и христолюбиви отци, господа генерали, офицери, сержанти и войници, уважаеми съграждани и гости на София, на този ден и на това място преди 151 години беше прекършен един млад живот. На Черното бесило в покрайнините на София тогава увисна карловецът Васил Иванов Кунчев. Посрещна смъртта си самотно, сякаш изоставен от своите съмишленици и сподвижници. За да се превърне постепенно през изминалите години в еталон за обществен и политически деец, завършен национален идеал, с който поколения българи вече сравняват своите политици. Най-добрият ни българин, както инстинктивно още неговите съвременици го нарекоха, успя да спечели сърцата на хората, тъй като осъзна точните потребности на онова сложно гранично време и формулира просто и ясно задачите, които трябваше да бъдат решавани от българската нация. Нещо повече. С поведението си и смъртта си той направи възможно цял един народ да заживее с очакването за близкото докосване до най-великото човешко завоевание – идеята за свободата. Това е трудно измеримата историческа заслуга и мисия на апостола. При изпълнението й той успя да кръстоса на длъж и на шир цяло българско. Намери време да се докосне до душите и умовете на обикновените българи, да ги превърне в достойни хора, жадуващи едно по-справедливо бъдеще за своите деца. Пръв Левски прозря простата истина, че ако искаме да бъдем уважавани, сами трябва да решаваме проблемите си. Сами трябва да подредим собствения си двор, където без разлика на етнос и вяра можем да живеем всички заедно. Единствен той смело и открито заяви на тогавашния ни политически елит, че освобождението е дело възможно само за свободните духом хора и започна да работи директно с тях, говорейки разбираемо на техния ежедневен език. Нагърбвайки се с една почти непосилна задача, той се превърна в обединителната фигура за цялата ни революционна емиграция, която благодарение на него осъзна, че българското бъдеще не трябва да се определя от кабинетите на една или друга велика сила, а случайностите на голямата политика не трябва да чертаят съдбата ни. С делото, с живота и събожерствата си, Васил Левски се превърна в най-яркото доказателство, че в хода на човешката история няма задни врати и ако искаме като народ да оставим неизличима следа в нея, трябва да минем през парадния вход, пък било то и сцената на много, много свитни жертви. Дни като днешния обаче, изправяйки се пред неговия лик, е редно да си зададем въпрос. Успяхме ли като общество да сбъднем неговите мечти и завети?
Продължаваме ли да мечтаем за общочовешки каузи и идеали, или ги подменихме с купнежи по последните модели смартфони и маркови маратонки, по луксозни имоти и офшорни банкови сметки? Не предадохме ли идеите му за чиста и свята република, в която всички трябва да са равни пред закона, заменяйки ги с подлостта на оцеляването, гражданското примирение и лицемерието на конформизма? Не изпразнихме ли от съдържание и смисъл думи като дълг, достоинство, чест, криейки се зад високопарни слова и заучени кухи фрази? Вместо за жадуваните свобода и равенство не сме ли готови днес много по-охотно да се прибиваме до смърт за свободно парко място или отнето предимство на пътя? Не позволихме ли на кресливия фалшив патриотизъм да подкопае основите на традиционната за обществото ни толерантност към другостта, благодарение на която сме оцелявали векове наред? Не се ли превърнахме в крайна сметка в рови на внушените ни страхове, че някой подмолно унищожава собствената ни държава, и не допуснахме ли напълно доброволно да оголим цели райони от нея, като спряхме да полагаме дори елементарни грижи и оставихме на разруха домовете и родните места на дедите ни? Не се ли поддадохме на изкушението да въздишаме по-често по миналото, вместо да погледнем бъдещето и да потърсим посоките на днешния ден към него? Зная, че в дни като днешния всичките тези въпроси тързаят всеки един мислещ гражданин. И това е причината вече 151 години след ония паметни събития съвременна България да осъмва в деня на самотната гибел на апостола на свободата, освен с разбираема мъка и с крехка надежда. С мъка по един рано погубен живот и с надеждата, че в трудни за страната ни моменти, че във времена на бъдещи изпитания тази земя и този народ отново ще родят горди и честни личности, които ще вдъхнат на обърканото ни общество нова вяра и смели мечти. И това не е празен оптимизъм, просто защото такова е, както биха казали едновремешните възрожденци, самото естество на живота. След дълги периоди на разруха, безпътица и обществено униние идват времената на съзидание, на градеж, на истински решения и на купнеж по нови хоризонти. Да живее България! Българи юнаци, ще ли може спим? Българи юнаци, ще ли може спим? Дигайте байраци, да се освободи! Дигайте байраци, да се освободи! Оне свободи! И тази песен «Българи юнаци» е сред обичаните от Левски. Негови съвременици и последователи са оставили спомена за вдъхновението, което той черпел от творчеството на Добри Чинтулов. «Българи юнаци» е била любимата му бунтовническа песен. Започва поднасянето на венци от официални институции, партии и граждански сдружения. Цветя и венци от името на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Председателя на Народното събрание на Република България.
министър-председателя на Република България. Негово светейшество Неофит, патриарх български и митрополит Софийски. Министъра на отбраната, началника на отбраната, кмета на столичната община, Конституционния съд на Република България, заместник-председателя на Народното събрание Росица Кирова, заместник-председателя на Народното събрание Никола Минчев, заместник-председателя на Народното събрание Филис Хюсменова, заместник-председателя на Народното събрание Кристиян Вигенин, парламентарна група ГЕРБ СДС, парламентарна група Продължаваме промяната, Демократична България, председателя на парламентарна група Движение за права и свободи, парламентарна група Движение за права и свободи, парламентарна група Възраждане, парламентарна група БСП за България, политическа партия Има такъв народ, Министерство на външните работи. Поборникът Иван Кършовски, като редактор на вестник Юнак през 1898 година, публикува разказа на поп Тодор Митов, който изповядва Левски преди да го обесят. Почнах да чета отпусната за случая молитва, разказва попът, и когато споменах името Раба Божия Василий, Левски ме пресече и каза: споменувай ме в молитвите си, отче попе, с името Еродякон Игнатий. И след малко мълчание прибави: моли се, отче, не за мене, а за отечеството България. После, според разказа, Левски е вдигнат върху едно буре и укачен на въжето. Преди да бъде избутено бурето изпод краката му, той извиква: Боже, избави България! Често в хода на ежегодната възпоменателна церемония се подзоваваме и на писателката Яна Язова, която по свой начин описва саможертвата на апостола. Господи, пише тя, да умреш на бесилката в часа, когато след дълга тъмна нощ над многострадална България изгрява величественото и благотворно слънце на свободата и се начева нова и славна ера, идеал, за който отдавна си бленувал всичката мощ на душата си. Колко тежко е това! Но идва и просветлението, че неговата гибел става предвестник на свободата. Както пише големият ни мемуарист на бунтовните събития от 1876 година Захари Стоянов, апостолите на въстанието не срещаха големи затруднения в пропагандата, защото тоя знаменит агитатор бе отворил навсякъде път в по-големите градове и села. И ние вървяхме и с неговите пътеки. Софийски военен съд. Нека да отбележим също една статия, която публикува в навечерието на годишнината от гибелта историкът професор Павлов. Откроява се цитат от съратника на Левски, Данаил Попов, който пише, че нацията е загубила най-добрият ни българин. Докато Иван Вазов приравнява неговия подвиг със саможертвата на Спасителя Исус на разпятието. Откроява се и заключението, че в мисълта на Левски са споени присъщата за един вярващ човек и монах, християнска и библейска мъдрост, с вярата в съзидателната сила на човека, в неговата способност, докато взаимодейства с времето, да го обръща. Настъпват минутите със свеждане на глава пред апостола. Националната почет се олицетворява от държавния глава. След него ще бъдат призовани да се поклонят всички присъстващи на церемонията.
Шапки! Ду! На! Оле! Моля гражданите с падане на колене да почитат паметта на Васил Левски. Ножи! Гарал! Ранес! Гарал! Мирно! Запо! Чист! Химнът, изпълнен от гвардейския представителен духов оркестър и хора към старинен храм Света София. За! Свободно! Моля гостите и гражданите да поднесат своите венци и цветя. Има една крилата фраза, която долита и в наши дни, по думи, които се приписват на младия учител от тракийската шир, Атанас Узунов, когато научил за смъртта му, даскалът и последовател и революционен деец възкликнал Левски е обесен да живее свободата. Това е възприятие, което се проявява повече от столетия след физическата му гибел, с оценка, дадена и от британската писателка и историчка Мерсие Макдермот. Тя пише в книгата си «Апостола на свободата», че няма историк, който може да открие най-малкия факт, от който да потъмнее светлият образ. Напротив, историческият Левски е още по-велик, още по-достоен за възхищение, отколкото онзи Левски, когато познаваме от легендите. След края на официалната част от възпоменателната церемония, гражданите могат свободно да се доближат до изваяния лик на Апостола и да отдадат своята почит. Българската национална телевизия излъчваше пряко от пространството около неговия паметник. Завършваме с пожелания за спокойна вечер към всички вас от екипа на БНТ с коментатор Григорий Недялков.